Тази тренировка ще заложим на упражнения, които ще натоварят бедрата и седалищните мускули, за да изваем красиви изтегнати крака и фръкнало дупе. Предстоят ни общо 3 сета с упражнения по 6 минути и 40 секунди почивка между всеки сет. Ще работим с интервал 40 секунди, работа 20 секунди почивка, като ще са ни необходими само постелка и гирички. Аз съм Алекс, нека започваме! Стартираме тренировката с сумо клек. Плюс повдигане на пръсти с гири. Готови? 3, 2, 1, старт! Заставаме в широк разкрач с пръсти сочещи в страни. Правим клек с хванали гири пред нас, пускайте ги бавно надолу. Задържаме в тази позиция и отлепяме петите от земята и отново връщаме в изходна позиция. Така редуваме 40 секунди. През цялото време държим стегнат кръста, гърди изпънати напред и работим. Последни секунди натоварваме. 3, 2, 1, почивка. Добре, продължаваме с редуване на колене на пода с изправяне в полуклек плюс скок. Готвяме се. Готови и 3, 2, 1, старт от полуклек. Започваме да слизаме на пода с коляно, редуваме едното другото, връщаме в обратна позиция и подскачаме. Правиме колкото се може повече повторение. Усещаме напрежение в краката. Ако ни натежи, просто пускаме гиричките, но продължаваме. Работим. Последни секунди. И 3, 2, 1. Дишаме. Продължаваме с отпад с гири напред плюс скок джак. Дишаме хубаво, концентрираме се и работим само с десен крак отпада. 3, 2, 1. Старт! При клек позиция изнасяме ръцете направо нагоре с гиричките, след което веднага правиме скок джак. Работим още няколко секунди. Супер! Последни секунди и 3, 2, 1, почивка. Дишаме, отново повтаряме упражненията. Подготвяме се в широк разкарач, ставаме за сумо клек. Готови? И 3, 2, 1, старт. Клякаме, повдигаме петите. И повтаряме. Държим под напрежение краката през цялото време. Последни секунди. И 3, 2, 1, почивка. Отново имаме редуване на колене на пода, се справи на полуклек, но този път ще изнасяме гири напред и нагоре вместо скоци. Подготвяме се. Готови.
Ставаме полуклек. И 3, 2, 1, старт! Работиме в рамките на 40 секунди. Не спираме. Правим колкото се може повече повторения. Последни секунди. Три, две, едно. Почивка. Последното упражнение от сета. Отново имаме отпад, но този път с левия крак. Последван от джак скок. Готвяме се. Готови. 3, 2, 1, старт! Отпът, джак! Отпът, джак! Не се отказваме. Последно упражнение за сета, след което имаме цели 40 секунди почивка. Давайте! Още няколко секунди. Три, две, едно. Почиваме. Почиваме. Дишаме. Време да хидратираме тялото. Имаме по-малки глътки вода. И се подготвяме за следващият сет. Продължаваме с втори сет. С клек плюс готел смах с десен крак работим. Готови? 3, 2, 1, старт! Клякаме и изнасяме назад крака изпънат. Работим само с десния крак. Концентрираме се последните секунди още малко. И 3, 2, 1, почивка. Следващото упражнение е дълъг скок от място. Плюс ходене в клек позиция назад. Готови? Три, две, едно, старт! Ускоряваме пулс с дълъг скок напред и връщаме назад с широки крачки, полуклек. Натоварваме през цялото време бедрата. Държим до последно, не се предаваме. Хайде още няколко секунди. И последни 3, 2, 1, почивка. Ако сте се изкефили на тази кратка тренировка, последвайте Мия в линка под видеото.